Част І. Теоретичні основи 1. Говорът е основно средство за междуличностна комуникация. Той представлява система от двигателни физиологични актове за предаване на устна информация чрез звукови сигнали, осъществявани от говорните органи под командите на главния мозък. Това е устната или, така да се каже, външната реч, чрез която най-често общуваме. Възникналите в съзнанието ни лингвистично кодирани идеи получават физическа форма чрез говора, трансформирайки се в говорни звукове, фонеми. Фонемите са вокални сигнали с смислово съдържание, чрез които предаваме съобщения, посредством безкрайно разнообразните и съвършено организирани комбинации от говорни звукове. Човек обменя мисли, чувства, желания, изразява реакции и отношения. В съвременната наука езика и говори се разглеждат като взаимосвързани, но не идентични феномени. Език е висша психологическа способност, знание, принадлежащо към когнитивната сфера, а говор е реализацията на езика в действие, умение, принадлежащо към физиологичната сфера. Езикът е системата от кодове, символи и правилата за тяхното комбиниране, чрез която се извършва лингвистичната комуникация в двете измерения: генериране на вербални съобщения и разбиране на вербални съобщения, а говорът е външната, физическата проява на езика. Език се манифестира по две форми като устен и писмен език. Владеенето на езика външно се проявява чрез говорните умения или чрез уменията за четене и писане на съответния език. Без тези явни, видими умения владеенето на езика остава непроявено, невидимо. Език и говорът са теоретично обособени конструкти, първият от които покрива представата за компетентност, а вторият главно за двигателна дейност. Те са части от едно цяло. При естествената комуникация разлика между език и говор не се осъзнава, но такава реално има. Тя не е само научно творение. Разликата между език и говор се доказва добре в моделите на патологията. В логопедичната практика може да се наблюдава разпадане на езика в съчетание с сравнително запазен говор, афазия на Вернике, както и обратно, загуба на говора в съчетание с запазен език, придобита говорна апраксия, придобита дизартрия. Ето защо основателно приемаме съществуването на две относително автономни способности, езикова и говорна. Към понятията език и говор в нашия език се добавя трето реч. По дълбокия си смисъл, в който съществува в българския, речта е дифузно и обединяващо понятие, събирателно на идеята за език и на идеята за говор. Неслучайно в редица речници английската дума language е преведена като език, реч, а английската дума speech е преведена като говор. Реч явно реч означава както език, така и говор. Съвременната българска логопедия почива до голяма степен на знания, идващи от англоезични източници, поради което е важно да се постигне уеднаквяване на базисната терминология. От такава гледна точка е необходимо диадата language speech в английския език да се приравни към триадата език реч говор, съществуваща в българския език. Това се постига, като се използват предимно понятията език и говор. В съответствие с това се постулира, че езикови нарушения са тези, при които е засегнато генерирането или разбирането на вербални съобщения, познанието за значението на лингвистичните кодове, думите и за правилата за тяхното комбиниране, фонологични, морфологични, синтактични, а говорни нарушения са тези, при които страдат уменията за пресъздаване на фонемите и веригите от фонеми посредством фина двигателна дейност. При първия вид нарушения е разстроена езиковата, а при втория вид говорната способност. Асоциирайки езиковата способност преди всичко с познание, определяме езиковите нарушения като когнитивни по характер, асоциирайки говорната способност преди всичко с физиология, движения, определяме говорните нарушения основно като двигателни. Факти, че в последно време в българската логопедия се отдава предпочитание на диадата език-говор, аналогично на диадата language speech, не означава отпадане на понятието реч, тъй като то има своего естествено и неотменимо място в българския език. Разликата е в това, че език и говор са издигнати в статут на термини, тази е, еднозначни думи, основни теоретични конструкти в логопедичната теория, докато реч остава многозначно понятие и поради това има по-ограничена професионална употреба. Съществува тенденция реч да се използва синонимно на говор, при което едно и също значение се влага в словосочетанията речеви нарушения и говорни нарушения. В този случай реч и говор изглеждат равнопоставени, дори идентични понятия, но тази тенденция не е пълна, тъй като в други случаи думата реч се използва синонимно на език. Например, словосочетанията устна реч и писмен реч носят значение на устен език и писмен език. Много често, казвайки речеви нарушения, визираме всички комуникативни нарушения и езикови, и говорни